И здравейте хора, аз съм DustByteBG, сам съм и ще направя клип на Майнкрафт. Клип на Майнкрафт как играя Skywars. Много увеличено. Как играя Skywars. IP в описанието. Който не знае къде е описанието, както си гледате клипа, нали, на малко екранче, там има една стрелка, долу под него, натискате и там има IP, който знае английски, може да го види и така. Говоря за DustByteBG, с който може да има клипче. Ако гледаш този клип, може би знаеш къде е описанието, може би не. Или пък за всички абонати важи това. Така играем Skywars Team. Един вид сме с някой човек. Еми, с момче сме. Хубаво. Вижте какъв съм хак. Къде ми избяга тимейта? Точно 16. Къде е моя шпич? Къде отиде, бе? Да не рипна при тях. Ма няма как. И пак си игра, в която съм сам, а би трябвало да съм с някой. Густава Рок. Баси, бе, трябваше да рипна. Да виева макета с мутаняците. Съжалявам, че псувам, ама... какво трябва да спирам, какво да... И аз съм един тъпчо. Колкото се може по-бързо да го направим. С 50 секунди до почване. На някой всъщност DustByteBG има Mineplex. Той няма Hunger Games, така че по-добре да гледа поредицата. Има един епизод, но не съм го кръстил. Абе, хора, поредицата започва официално на Skywars. Също ще има, но сигурно ще има повече на Survival Games, докато не ми омръзнат. Понеже аз гледам Heaven Bull, той има 109 епизода. Изгледал съм ги всички от 2015 до 2016. В смисъл, както от първи
До 109 епизод съм ги изгледал, но някъде след 100-ния ми станаха някакси смотано да ги гледам. Отначало ми стана интересно, после ми стана тъпо. И съм сам. Надявам се да не стане като преди. Всъщност направих едно... Ето, става. Абе, и цигани. Да ви се... Добре, тук няма ли честове? Тупа работа. Тупа работа. Що ме бе? Какво стана? Аз да не ги метнах по някакъв начин. Добре, хубаво, вече имаме и лук. Имаше още една страна. Сол Санта няма да го взема, въпреки че нямам блокчета. Ще намеря. Хора, мисля, че няма да има игра повече. О, да. Ами тогава ще си поговорим с вас в хъба. Да, ако искате да не чакате, пишете хъб. Сигурно преди ви го показах. И да ви покажа другите неща. До поне още 2 минути. Така, ако има някой ваш приятел, не знам, показах ли го преди, май не, пишете така и си избирате съответното лоби, в който е той.
Аз съм примерно сега в 9-то. Може да отскачате ето така. Аз се мъчих от тук толкова много да се качвам, а разбрах ето това. Ибри! Аз съм бог. Ето една тайна базичка. Много ме кефи лично мен и често не може да се отвори. Гати. Чит. Мен. Добре, че не се метнах. Шуляла, шуляла. Да видим, мога ли да се кача? Що пък да не мога? Жено, гледай как се прави. Шата лупна по главата, ей. Не съм на най-високото място. И позабавлявахме се. Епизода стана 12 минути. Даже минавам. Ще се видим в следващия. И до скоро. Аз бях DustPipe.bg. Вие бяхте моите паяци. Базикам се, няма да го изпотребявам. И чао!